그래갖고 그래서 있으면 뜨거운 물을 일단 흘려놓고 제가 시설에 올리죠. 이 소스 그래서 Да, разлика там. Чему много бички. Просто. Ты сам. На кухой. И на мой харизм. Не сам. Нет, зимский. А с пластмасса. Мичка и с пластмасом такого, когда се вкарам и се вкарам. Сега с много блюдо пицца и трябва да ги спътвам, да ги оставя малко. Това сега е идеята и това си една. Това съм преди 5 минути. И така, да. Аз не смятам да закусвам, което някакъв да стане, но ще е нещо между закуска и обяд, защото вече стане изнесе нещо. Но плейст да закупвам, това си купих от едно магазинче, което ще видите, но това не купих. Никой. Освен сън. Няма никакви интересни детски по Рали поле не сега да в момента. Но той от 11 часа започнем. Но да, като трябва не знам, защото е много тъмно, а много не много топло, много приятно, много хубаво, но вътре много посолено. Сега не знам, че ме е болят ушите. Бъки, къде за мен? Аз начакам на канала. Праза това вече чети. Да, ще сте имам клипове. Но нека мина с празниците, поне една седмица, две да си отпочина. Обещавам, че ще се снимам видеята, просто защото съм много изморена и пренатоварена от клипове. Вчера чисти. И мисля, че сте усетили много малко леката ми грешка в клипчето грим за видите. Нямам нито един грим в тези всички гримове, просто идеи предлагам. Може би, после като сложим, защото тази година ще ядем якне, смисъл ми ананце, което купихме вчера и дадохме 22 лева, т.е. така някакво. По-голямо от това, което ви показвам, но много, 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 много е малко и много, не знам, аз не съм сигурна дали ще ям такова. Чакайте да намаля малко телевизията, че... Да, и така. Мисля да закусвам на обяда, защото аз си взем панички от кафла вчера. И беше много трудно вчера да изнаменим английско месо. Защото ви карахме на всякъде. Кафла нямаше в Бивата, нямаше в Лидела, нямаше
Και δεν έκανα ένα παζάρκι αρένα. Από ό,τι θα σας κάνω, ακούσετε. Μα και τα σίδερα μου είναι χώρατα, μαμ. Τα σίδερα βέει, κανένα μεν. Να χώρατα, μη σούκα χώρατα. Μη σλάσσα πριάτελη. Και ούτω πριάτελ και τα πόσα πράγματα. Τα σίδερα βέει, μαμ. Τα σίδερα βέει. Πόη που πιάνε. Ήρκε σε μια. Нямся, чего оставил. Чего-то не как на трое баллы. Слышно, все купить мы и... Да, на что-то на не можно трое узнать. Все книги, все были наши порвали. За наше огромное сожаление. Видите, два сода, видите, видите, как выстиг. Ты монетика лис? Точно, хоро, ты монетика лис? Винаги като покажа фотоапарата, не знам защо на таблета ми е но... Не знам, притеснява толкова. Но като види, а тук е много хубаво следната май, нали? Или не? И чакайте на мен. Да, супер сте. Много е фешън фил. И всъщност като покажа фотоапарата, той си винаги се крие. А като покажа таблета, той си мисля, че е някакво филмче, защото отпред, нали, като направи на камера. Той си мисля, че е някакво филмче и аз, нали, на Рахмах му говоря и той си мисля, че е някакво филмче, си гледа тя ми спусна фотоапарата. И... Но... Ще ви ще разкажа какво ще дава. Няма да дава тази големия свет, защото вече е половина. Включих се и 23, той стана вече половина. О, ще дава 2 по карате. Чао и до нови срещи.